грипс, тежка комбинация от треска обща отпадна от рязко вдигане на кръвното налягане, поваля масово разграчено от началото на март, сочат данните от регионалната здравна инспекция. Само за една седмица от 4 до 10 март броят на заболелите от остри респираторни смущения е нараснал значително, като в областта заболевамостта е достигнала 142 ма на 10 000 жители, което е над средните стойности за страната. Обезпокоителното е, че най-много болни има сред децата от 5 до 14 години, 700 на 10 000 души. Между 15 и 29 години болните в области с разгръд с 139 на 10 000. Най-малко е заболевемостта във възрастовата група от 30 до 64 години. Болните при децата до 4 годишна възраст са 333 на 10 000, като тук има понижаване в сравнение с последните дни на февруари. До 10 марта са регистрирани 26 души болни от пневмония, което е с 10 повече от предходната седмица. Лекарите предупреждават, че пролета като преходен сезон изисква адекватни грижи за здравето и плавна адаптация към по-топлите дни.